2, 1, start! Druga na parku linii. Tam stał zimno. Dawaj. Não ci muovo lì, tre la cosa. No. Dai. Manevra. Vorresti. Manevra. Spustalo dove. Добре, дай по-вляво. Айде, сгъвай. Добре си, давай. Не, няма. Още малко влез по въздух. Ай стига, давай да си. Давай, добре си. Дай да си. Гад. Добре си. Добре си, намалей. Добре си. Да, пуска. Ясно долу ще бъде пак с маневра. Добре си. Дай маневра. Маневра и как горе. Добре си. Давай. Дело ще иначе. Минава. Тук спираш. Насочваш се отгоре и спираш да я погледнеш. Четирите гуми от край до край. Давай. Давай. Добре, давай. Що без мовчи на задния мост, не знаеш, ще излезе. Айде. Можеш и повече ли подадеш? Ще я гледаме? Ще я погледнем? Спри долу, ще си минаш. Късно. Номер 108 на моста и тогава финала.